най-голямото и най-новото предизвикателство на диджей Алекс. Ей хабиби, спинкаш ли ти добре? Защото диджей Алекс не. Ей хабиби, спинкаш ли ти добре? Защото диджей Алекс има много фенове. Искам те, вярвай ми точно сега. Точно от тебе, от Фейсбука. Прегърни ме, докосни ме. Прегърни ме, целуни ме. Въземаш ли се с мене? Нямаш ли проблем? Вадя микрофона и проблема е решен. Какво? Че си по-голяма от мен? Аз съм супермен и даже джентълмен. Главата ми е компютър, ръката ми брояч, а в джоба ми парите, аз направо съм трепач. С твоята малка рутавелка ти си секси милионерка, аз моя бързач, аз направо съм трепач. Ей, хабиби, спинкаш ли добре? Защото диджей Алекс не. Ей, хабиби, спинкаш ли добре? Защото диджей Алекс има много фенове. Искам те, вярвай ми точно сега. Точно от тебе, от Фейсбука. Прегърни ме, целуни ме. Прегърни ме, докосни ме. Tu just convidato, vidami te kjelas, këfjallët e pijas. Roma e gjave, avri bashane, neve e kila, rapon kjele. A që ne dujshë ne, von na dike që tu da kamere. A ka na përdaje, von na rove, neve e kila, rapon kjele. Ej habibi, spinkaš li dobre? Защото диджей Алекс не. Ей, хабиби, спинкаш ли добре? Защото диджей Алекс не. Искам те, вярвай ми точно сега. Точно от тебе, от Фейсбука. Прегърни ме, целуни ме. Прегърни ме, докосни ме. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса на вечерта? Диджей Алекс казва се, оригинален е. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса на вечерта? Диджей Алекс казва се, оригинален е. Ей хабиби, спинкаш ли ти добре? Защото диджей Алекс не. Искам те, вярвай ми точно сега. Точно от тебе, от Фейсбука. Ей хабиби, спинкаш ли ти добре? Защото диджей Алекс не. Ей хабиби, спинкаш ли ти добре? Диджей Алекс има много фенове. Благодаря ви, приятели. Чао. Обичай.